Гледате специалното изборно студио на Евронюс България. Представям ви следващите ми гости. Това са колегите журналисти Людмил Илиев, Валерия Велева. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Само след малко ще видим и как започна изборния ден във Варна, но преди това вашия коментар. Очаквате ли днес да има повече хора, които да отидат до урните? Видяхме един кандидат гласува с машина в София, другия на хартия. Нали така беше? Да, госпожа Григорова. Връщането на машините ще доведе ли повече избиратели тъмните стаички? Не вярвам машините да доведат повече избиратели. По-скоро залога за изборите, ако кандидатите са успели достатъчно добре да мотивират своите избиратели да отидат да гласуват. Вие как смятате? Успяха ли? Аз лично смятам, че огромна част от специално, да кажем, битката в София, една огромна част от избирателите са отвратени от това, което се случи в последната седмица и това изключително политизиране на избора. Вероятно, може и да ги предизвика по-голяма избирателна активност. Наистина не знам. Наистина. Вие наемате ли се да правите прогнози? Значи, не трябва да забравяме, че машините са просто един способ за гласуване. Да. Въпреки всички политически противоречия, които се получиха около тях, въпреки скандалите, те си остават начин да изразим своя глас. Дали това ще бъде чрез хартия или чрез машини, важното е по някакъв начин ние да кажем какво мислим на тези избори, да направим своя политически избор. Всъщност, преди малко питаха и кандидата, един от кандидатите, за политическите страсти на национално ниво, как са се отразили на местните избори. Смятате ли, че прекалено голяма беше тежестта на ключовите политически лидери за сметка на битките по места? Точно така, особено в София, битката между двамата кандидати, тя се пренесе на национално ниво. От една страна, от нея зависи, един от кандидатите каза, че от нея зависи стабилността на коалицията, на сглобката. На некоалицията. На некоалицията. От друга страна, някои казаха, че от този избор едва ли не зависи нашата геополитическа ориентация. Аз смятам, че нито едното, нито другото е вярно. Няма как избор в София да промени нашата геополитическа ориентация, която е ясна, категорична и безалтернативна. Цялото това влизане на ниво на най-ниски идеологически страсти, които ни върнаха в едва ли не в началото на прехода, показа липсата на достатъчно ясни аргументи, за да защитиш един от своите кандидати. А колкото до сглобката, искам от сега да кажа, сглобката може да скърца, може да има вътрешни противоречия, но сглобката няма как да бъде разрушена. И тук всяко заиграване с това, че едва ли не правителството ще падне, ако единият бъде избран или не бъде избран, това просто е злоупотреба с действащите истинските факти. Съгласен ли сте, господин Илиев? Големият проблем на тези избори беше, че те бяха подчинени на политически съображения, които нямаха нищо общо с това, за което ние гласуваме тук. Ние гласуваме за това хората в населените места да живеят по-добре, да се разрешат конкретните проблеми на градовете, на селищата, на столицата. Вместо това, още месеци преди да започне изборната кампания, ние се занимавахме с теми, които нямаха нищо общо с това. Знаете, че кампанията, още преди всъщност да започне, беше подчинена на казуса с съдбата на паметника на Съветската армия. Да, може би има някакво значение в контекста на това, че в момента светът е обхванат един гигантски геополитически сблъсък. Но той няма отношение към проблемите, с които се сблъскват софиянци всеки един ден. Така се продължи и по време на самата кампания. Тя беше изцяло засенчена сега от скандала, който се получи около машинното гласуване и който беше изкуствено политически раздухан. Не може да се занимаваме с такива неща по време на предизборна кампания за местни избори. Трябва да се решат най-елементарните проблеми на софиянци. Ще бъдат ли мръсни улиците или ще бъдат чисти? Ще бъде ли чист въздуха, който дишаме? Или въобще детските неща, градини и всички да, други да, неща. Въобще неща, които засягат нашето най-близко ежедневие. И всъщност, какво е вашето мнение за сглобката и за нейния живот след тези избори? Защото до вечер резултатите може би за някои ще се изненада, за други няма да бъдат. Какво става от утре обаче? До сега, общо взето, съдбата на така наречената сглобка зависеше от съображения, които
точно нямаха нищо общо с проблемите, които засягат местните избори. Нашия геополитически избор с Русия или с Запада. Конституционната реформа, която очакваме да поправи счупената правосъдна система. Мисля, че докато поне не бъде приключена конституционната реформа по един или друг начин, успешен или неуспешен, това правителство ще продължи да съществува. Реагирахте, госпожо Велева. Мисля, че вече войната в Украина няма да играе същата роля, каквато до сега. Конфликтът отива към фаза, която вече може би няма да влияе толкова на вътрешната политика, както до момента. Така че ключовия момент за мен е приключването на конституционната реформа и настроението, нагласите, които имат политическите сили към резултата от тази реформа. Това може би ще предреши съдбата на това правителство. Да, съгласна съм, че има това правителство, трябва да реши наистина задачите, които си постави и заради които беше съставено, а те не са изпълнени все още. Абсолютно сигурна съм, че още в първата седмица след изборите темата за конституционната реформа ще бъде сложена на масата в парламента и в дебатите. И парламента ще влезе в руслото си на парламентарна работа. Има бюджет да се приема. Това сигурно, да, и всички го очакват. Излизат вече данни за него, предварителни очаквания. Които не са много... И се коментират. Да, които създават доста опасения за това как точно е направен бюджета, финансовата стабилност, икономическата стабилност. Това са големите въпроси, пред които ще бъдат изправени политиците от това управляващо мнозинство. Да споменем за ролята на президента, защото и по-рано в разговорите тази сутрин се споменаваше и президента, и хибридната война в един общ контекст. Само за секунда спирам, защото отиваме към Елена Танева, която е във Варна и ще ни каже каква е ситуацията там, как започна изборния ден. Елена, здравей! Здравейте от мен, от Варненското училище Димчо Дебелянов, където има 9 секции, но във всичките 9 сякаш едва сега започват да идват хора. Вяло и слабо е все още гласуването. Но да припомним, че при първи тур тук във Варна гласуваха по-малко 39%, през 2019-та 38%, т.е. върви си слабо и тук. Битката обаче за кметското място тук е сериозна и само 5% разлика деляха двамата кандидати. Това е Иван Портних, досегашният кмет, издигнат от партия ГЕРБ, който на първия тур спечели 26,5% от избирателите. И само на 5% разлика Благомир Коцев, бивши общински областен управител, той спечели 21%, малко повече от тях. Двамата кандидати ще гласуват, може би, след час тук във Варна. Ние ще проследим и това, което те ще кажат. Трябва да кажа, че тук във Варна от 3 от 5 района също кметства, районни кметства също гласуват за кмет. Това са Одесос, Приморски и Младост. А машините, според Централната избирателна комисия в Варна, има 395 секции, в които се гласува с машини. 3 от тях въобще не тръгнаха тази сутрин. Продължаваме да следим изборния ден. Вероятно, след обедните часове, както по традиция във Варна, ще се засили и потокът от хора към избирателните урни. Към вас. Благодарим ти, Елена Танева, на живо от Варна. 2 минути, за да обобщим очаквания, изненади очаквате ли днес? Да. Аз съм сигурна, че ще има изненади и в тази нощ ще има и много недоволни, и много доволни. Всъщност много е политизиран. Който спечели, ще бъде щастлив. Който загуби, ще бъде много нещастен. И за съжаление, тези емоционални взривове ще бъдат в сглобката, защото битката е между субекти от сглобката. И това може да предизвика трусове на национално ниво, но както ви казах, те ще бъдат преодолени. Виждаме междувременно един от лидерите на Продължаваме промяната Демократична България в парламента. Между другото, той се държа много достойно в цялата кампания. Много дистанцирано, без изхвърляне, без влизане. Аз съм изненадана от Христо Иванов, в добрия смисъл на думата, че се държа много,
много мъдро политически. Господин Илиев, финала от вас. Какви са очакванията ви след днешния ден? Имаме двама изцяло нови кандидати за политическия живот. Какъвто и да бъде крайният резултат, той ще бъде изненада. Съгласен съм, че от това ще зависят много неща в националния политически живот. И пак подчертавам, че не трябваше да бъде така, защото местните избори са за да решат проблемите на хората тук. Още нещо се появи като тема малко по-рано сутринта, а именно, че тези двама кандидати за кмет на София, който и да загуби, след това ще има друга продължение на политическата сцена. Съгласен ли сте и вие, госпожо Велева? Напълно е възможно. Определено за госпожа Григорова, тя вече се припознава като нов лидер в лявото пространство. Не съм сигурен доколко това наистина е така. Смятам, че пред тях те първа предстои сериозно политическо бъдеще. И те първа ще ги коментираме. Да, Валерия Велева и Людмил Илиев. Благодаря и на двама ви. Кратка пауза и се връщаме, за да чуем изявление.